Какво смятате, че се случва в момента с пазара на коли в България? Защото аз по мои наблюдения всяка втора кола, като гледам по улиците, е канадка или американка. Това по някакъв начин... Канадка или американка, защото повечето хора се отвориха на това, че оттам колите са доста по-здрави, доста по-читави и по-евтини. Аз смятам, че са по-здрави по-читави. Смятам, че са по-здрави по-читави. Добре, ти твоите щитица, където беше взел, реално ти нямаш европейска такава щитица и после американка, че да кажеш, нали, разликата. То няма... Да, няма европейска или канадка от тем щитица. Тя се прави в Германия. Мисля, няма такава щитица направена. Всички са така по принцип, обаче едните са за един пазар, другите са за друг. Така е, да, но единствената разлика при приемките е, че им светят червено мигачите. Няма друга разлика. Добре, защо смяташ, че преди са по-здрави това съм колите? имал друга кола от Канада, която... са по-здрави? Говорите, че са по-здрави колите, които се правят за Америка и се правят в Америка, защото повечето BMW-та, които не са МК, се правят в Мексико. Да, всичко, каквото и в България трошка. Да. Моят най-добър приятел се занимава с коли и той вкарва само от Швейцария, от Германия. И аз от него знам, аз смятам, че мога да му веря на тази тематика, че всичко оттам е трошка. И от това, което съм видял, аз е трошка. И имам някакви истории, които мога да разкажа, където хора са си купували коли оттам и идва и няма нищо общо щетата, която пристига с това, което е обявено. От Швейцария в Германия? Не, от Америка. От Америка. Не, това е много субективно, нали? Ти виждаш една знаеш защо е така? Това е защото повечето хора си ги купуват колите на търг. Сега не знам твоите приятели, дето искаш да го направиш това нещо с тях. Нали, на каква схема работи и как се случват нещата, но по принцип колите на търг, които се купуват, са супер много подводни камъни. Това е една кола, която гледаш на снимки и реално погледнато аз имам няколко познати, които си купували кола от сайтове на търг и колата е наредена, всичко е хванато, свински опашки, тиксота отвътре. Гледаш колата леко чукната от тук, оттам, в следващия момент идва с сцепена скоростна кутия, примерно. Затова е много важно, нали, ако взимаш кола от търг, да си много предпазлив. Защото при нас моите коли не съм ги купувал на търг от Америка и от Канада. То всъщност само от Канада. Коя кола ти е от... Не е тази, която караш в момента? Не, та ми е от България. Старата ми кола от Канада, по-старата ми кола от Канада, на жена ми колата от Канада. Добре, какъв е бил твой инсентив да си купиш кола там? Че са по-евтини цена. И това по принцип при 99% от хората е случай, нали? Да, но реално при мен колата наистина идва на по-ниска цена, защото ти примерно в случая, ако си вземеш кола на търг, имаш такси на търга, допълнителни разходи, вътрешен транспорт. Отделно, че има много проблеми с колите от Канада, които повечето хора не ги знаят. Сега, примерно фирмите, които се занимават с това нещо, горе-долу са запознати, нали, за какво става въпрос, въпреки че те дават много подвеждаща информация. Има супер много обяви, примерно в сайтове за автомобили, където се качва една кола от Канада, която примерно още не е излезнала на търг и те обявяват с цена. В смисъл, откъде знаят тази кола реално на какви пари ще се продаде. Няма да навлизам в подробности с тази схема как се случват нещата, защото ти примерно виждаш обявата, ще навлезна в подробности, виждаш обявата, колата струва примерно 35 000. Искаш да вземеш тази кола, звъниш им на тези пичове, кажеш им тази кола искам да вземете, ти казват добре, дай 5 000 капаро, ще я докараме, ти им даш 5 000 капаро и те ти звънат, минава търга, сори човек, тази кола изпуснахме, не можахме да продадем. Нали, можахме да фанаме на тези пари, говорихме, нищо тези 5000 ще останат в нас, ще си намерим друга кола. И тези пари стоят в тях 2 месеца, 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца, 6 месеца и те ти търсят кола. Мисля, търсят ти кола и накрая ти намират най-големия кенеф, карат ти го тук, ти се занимаваш да го оправиш, влизаш в пати разходите с ремонти и реално погледнато не са точно така нещата, както си ги представят повечето с колите от Канада и от Америка.